Мога да сложа стълба на къщата. Зад нас. Фак. Там. Ей, майка му дай. Ма не знам ли мъртви. Щупен, даун. Толкова да нахна къщата, дета удари. Литва. Пак там. Ау. Ако дауниш втори път, Добре. ще е завинаги. Еми... Там съм на розово на къщата. Откъде плющиш, бе, да стая, бе? Изчакаме тук. Има дрон над нас. Бах, неговата майка. Толкова ли е силен? Да. Какво пилка тук? Не. От дървото, виж на минимапа има дърво с корона отдясно. Нямам брони. Фак. Там е. Спуснах си мишката. Страхотно. Имаш димка. Ето тук до. Това е ляво. Найс. Васяков. Very nice. Аз обаче ще отида да ям. Добре. Набързо. Много направо ги щупихме тук. Браво. Аз бях наблюдател там. Сорчето бая ги черви, човек. Ако мога ги оцелиш, нали? Аз нямам левел за него и малко ми ритка, ама... Става. Ритка. Сибирска хъсъл. Михо винаги е хъсъл. Има ли песен?